Здравей, Сарка! Здрасти, Виктория. Разбрахме, че ти си един от първите служители в Рувен Транс. Може ли да ни разкажеш малко за себе си? Завършил съм си средното образование в Велинград. От 2006 година работя в транспорта, а от 2011 съм в Рувен Транс. Работя като касиер-счетоводител. Занимавам се още с ТРЗ-то, с административната работа на фирмата, с лицензии и други неща. А какво обичате да правите в свободното си време? Шием гоблени и да ходим пеша. Браво! Какво харесваш в работата си? Харесвам контакта с шофьорите, с клиентите, с колегите. Какво ще кажеш за колегите си? Колегите са млади специалисти, които минават някой път час през мен за обучение. Работим с колектива, работим сплотено и сме коректни едни към други. Пред какви предизвикателства се справяш в твоята професия? Те са различни, но общо е с паричния поток. Как протича един твой работен ден? По какъв начин? И общуването, отчитането, приемането на паричните средства във фирмата. С какво мислиш, че Рувен Транс се отличава от другите? Коректни и точни. Браво! Благодаря ти. Благодаря, Виктория. Хубав ден на тебе. Мерси, всичко добро. Je cale le pétard entre mes dents. Bah ouais, je sens la bécane. J'fume la peur. Je m'en bats les couilles, c'est dangereux sa mère. Je vois que des pas en enfer. La bécane crie et je sors de l'enfer. Sur un gros fer, bah ouais, je sens la bécane. J'fume la peur. Je m'en bats les couilles, c'est dangereux sa mère. Je vois que des pas en enfer. La bécane crie et je sors de l'enfer. Sur un gros fer, bah ouais. La craie focalise.